И сега двубоят на столетието. Силният хоров готин. Дядо! Давай, дядо, давай, давай! Срещу гадната зла, подла нокаут нора. Която ми е жена. Обичам те, миличка. Уха! От колко години чакаме да скочи на ринга? Не е ли супер, момче? А, момче? Да, абсолютно. Да, дядо. Браво, момиче. Момче. Да! Продължи да се бориш. И победителят е дядо. Съжалявам, миличка. Аз събрах всички точки от тази локация. Аз също. О, супер. Добре, сиренце и коте. Помните ли вашия танц? Ще отидем да го изиграем в клуба на мис Скипи. Навита съм за танци. Уха, клубът ти също е локация. Скипис звучи добре, дядо. Добри сте! Страхотно е! Ей, вие пак си играете! Добре, да, хвана ни. И какво? И какво? Дядо планира развлечение за нас днес! Отново, за нас! Дори видя ли го на ринга? Да, видя го. Чакай, на ринга? Вижте, няма представа какво правим и ако вие му кажете, тогава вие ще го натъжите. Права си. И... Добри жени! Браво, дядо! Страхотно! Събрахме всичките точки! Приключих! И аз! А другата локация е... гората Ларусо! О, трябва да отидем! Не! Оставате с нас! Да, дядо! Добри карате движения! Танцови! Тя каза танцови! Те танцуваха, нали? Благодаря! Ще хареса ти следващото място! Да отидем до гората Ларусо! Гората Ларусо? Ти наистина ли? И още как! Да тръгваме! Иха! Хей, вижте тук, момиче и мишле, нашият самолет. Аз му сложих мотор, за да полети. Супер! Да, супер, супер. Аз ще го издигна и ще ти дам да пилотираш, мишле. Вижте това! Аз направих маличка джаджа. Електромагнитен излъчвател. Изключва всички устройства наоколо. Ето така. Не, какво стана? Ха, това стана. Сега ще трябва да играете с дядо. Мишле, дай ми го. Изгубих контрол. О, не! Самолетът, който направихме. Какво се случи? Беше мишле. Използва това, за да ни попречи да играем. Да играете? Какво говориш? Не говори нищо, нищо. Абсолютно нищо, нищо. Хей, днешния ден не е ли супер? Върхът! Помниш ли като ни показа карате? Щом не си признавате, то аз ще го направя. Свалих вашата игра и планирах деня ни според нейната карта. Заведе ви точно където трябваше. Помислихте, че е съвпадение. Ние така решихме. А вие? Исках да прекарам деня си с вас и само така можех да ви навия да дойдете. Макар и да не знаеше, че ние ще играем вместо да участваме. Да. Просто се надявах, че ще ви стане интересно и ще оставите играта. Добре, да вървим.